Тук малко сватбички. Аз ги влаза, защото има напрежение в тях голямо. Pizzeria Tempo. Не е малък град, но в сравнение с София другите градове са по едно място. Искам да кажа, всичко е наблизо. И аз с велосипеда съм си много добре така, макар че е повече спортна работа тук.